Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Фончо. Ако се чудите защо е тук, тъй като играем Animal Shelter Simulator, а знам колко много тя обича животните, особено котките. И понеже е у нас и викам, що па да ня викна. И така, разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека видим 10 000 лайка, ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да не седите всеки ден. Освен това, за днес искам да ви кажа, че не е сигурно дали ще бъда наживо. Най-добре просто да следите Discord канала ми или да си включите известията за трово профила ми. А сега, първото нещо, което искам да проверя, дали имам някакво животно. Да, имам Алфред. Така, Алфред. Добре си е, има нужда от малко забавление. Само да му взема топката. Аз съм пълен обаче, една секунда. Така, опа. Гони. Така, малко да го позабавляваме преди да го разкараме от тук. Или да изчакаме да му се вдигне малко поне щастието и да си вземем друго животно. Направо още две ще вземем. Така, нека ми докара топката. Сега Фончо ще има честа да определи името на следващото животно, което предлагам да бъде котка. Ази кръстава много странно котките. Да, това го знам. Чайте да видим само дали нямам нещо в тия кашони. Така, имам вода в този кашон. В този нямам нищо. И в този нямам нищо, те са за буклука, трябва да ги изхвърля. Следващата ни задача е да отключим точка за репутация. Това е имейл от преди. Така, имаме куче, котка, която се нуждае от помощ. Как ще я кръстим? Айде, Фончо. Джинджер. О, Джинджер. Така. Добре, като нейната котка. Да. Е, сега ще оставяме да умре, значи. А, я да го видим сега. Ще дойде с кърлеж сигурно. Еми, пише, че е ранено. Я да го видим. Леле! Той цвета... А! What the fuck, има кърлеж? Окей. Кажете ми, че не съм господ после. Оставаме го тук. И са... Леле, то връща! Повърни! Не, помням. Така. Ела тука са. Как да му го... Опа! Опа, готово! Ето бе, извадих го! Штрак ще го оставя тука, за да го хване пак. Има ли нужда от лепенка? Я да видим. Не, окей. Значи всичко е точно. Зле му е. Така, стойте малко. Аз предлагам да му взем кръвна проба и да изпратиме на клиниката да ни кажат какви хапчета да му вземем. Предполагам, знам какви за това направо ще ги поръчам. Значи, това ми е за кръвта. Това, хапчета. Може да се наложи и хапчета всъщност. Ще вземем и eye drops, за да имаме капки за очи. Кинти имаме колкото искате. Някакви нови сгради имаме ли, които можем да сложим? Нова клиника може би не. Трябват ни три звезди за нея. Къщички. Имаме само тези. О! Имаме някакви други закотки. Това са? Добре. По-натам ще ги разгледаме. Трябва малко да разширим първо. Всеки момент трябва дрона да ми остави... А, ето той ги оставил. Добре. Капките ги оставяме вътре. Ето така. Сега. Да вземем кръв, боцкаме. Тя е разпрана. Майко мила. Добре. Определено ще трябва да я лепя, виж. Някоя куча я захапа от тук. Знаеш какво си мисля обаче? Ще трябва да я постригнем. Така. Айди де, още малко. Е, сега ще оплешиве. Искаш ли главата да й постригна?
Е, тук не пуска козина. Деми, добре. Ето така. Предполагам, ще трябва и с някакви медикаменти. Или само с лепенка ще мине. То лепенката е универсална. Штрак! Готово! Като нова е. Пише, че... вече няма никакви проблеми, така че... мога да я взема. Опа! Превързаната джинджър. И сега гледаш, прибираш се и твоята джинджър има проблем. Така, оставям ето тук. Чайте да изложим вода. Има си храна. Да, трябва да я срещи малко. Я да видим дали все пак ми върнаха имейл. Въпреки, че предполагам не, тъй като не беше болна. Опаля, имаме някакъв имейл. Всичко е нормално, добре. Отивам да снимам Алфред и да го махаме от тука, че ние него малко го позабравихме. Алфред, здравей, приятелю. Всичко ти е топ. Малко си гладен и жаден. Къде живееше ти ето тук? На него кръка му е контузен пък. А, не. Него ли беше? Не знам. Ай, ти налеме малко вода. Чешка храна. Чакай да ти дам бисквитка да видиш, че аз съм човек. Мани, ама ти май си погрузнял. Чай ти штракна едно селфи. Къде ми е камерата? Ох, майко, май съм си изгубил камерата. Никъде не я видях. И сега как ще го стивам? Да не се окаже, че трябва да купувам камера. Еми. Май, точно това се оказва. Лошо. А тази инжекция ще оставя тук. Това хапче. Остървах на земята. Живи и здрави. Нека поръчаме една камера. Когато не знам къде е изчезнала моята. Така. Пончо, трябва да изхвърлиш буклуците отвън, как леко става. Леле, и тук се заринахме. Викам това какви буклуци сте, ама че ще отпратките. Да. Защо ни отпратките? Трябва да го снимаме, за да го... А, той си играе тъмън. Да видят, че Алфред е весело куче. Забавен е. Може да му си има доверие. Тих е. И обича да похапва. Това е като за тебе, Пончо. Конкуренция да сте си. Я да видим сега. Пускаме го Алфред в сайт за запознанство. Опа, чакай малко. Забравих да му сканираме снимката. Все пак трябва да му качиме в инстаграма снимка. Ето тук са ми животните отпреди. Чоки, Топчо. Това е котка. Ето го и Алфред. Штрак. Така. Алфред. Пускаме обява. Това са ми останалите животни. Джак, Ейс. Чай, това не е Джак. Защо имам два пъти Джак? Не знам, тихо, Мирчо. Най-якото кученце, това беше най-тъпото куче. Алфред. Пускаме обява за Алфред. Три му останалите, тъй като не са за него. Котката малко изходи до туалетна и трябва да я посрещим. Добре. Обявата е пусната. Обича човека да има време за него. И дом без деца. Веднага я ме обява. Охо! Охо! Моля ти се, да няма деца. Ако няма деца, направо го изпращаме. Тази е като тебе с брекет. Я да видим, има ли деца? Не, по скоро туалетната. О, супер! Няма деца. Еми няма. Изпращаме го. Алфред си замина. Така, всеки момент ще дойде да го вземат. Аз през това време да изкарам котката навън. Че в принцип тя си има такова. Ох, аз защо го взех? Сега не ми дава да го поставя, защо бе? Оли. Добре, ето тук ще го поставя. Мислих, че трябва да го почистя. Ела да ти изкара малко на разходка. Това иначе е вътрешната туалетна. Ама не знам защо не ходи в нея. Алфред! Щастливо куче, ела тук сега да те изкарам. Опаля. Айде.
Всъщност, ето тук трябваше да оставя. Чай, че съм забрал вече. Чао! Гай сега как ще помаха. Ехехе. Опита се поне. Да видим. Аз мисля, че нещо от сорта на 130 точки. 138. Добре. Ей, ама този няма много свободно време. Ама нищо. Добре се справихме. Алфред отпътува. Още не сме вдигнали точка за репутация. Което е кофти. Не знам колко животни трябва да изпратя, за да вдигна следващата точка, ама явно не са малко. Така че давайте да се вземаме с следващото животно. Така. Пак котка да взема или куче? Куче. Как да се казва? Сега е танк. Арчи. Арчи, добре, ще ги кръщаваме на Фончо на животните. Арчи и Джинджър, двете и куче и котка. Ето го малки Арчи, сега гледаш и той е по-меран. Не. Опе, готино куче. Прилича ми на... Забравих името на това куче, каква порода беше. Да, същото. Леле! Ти веднъж да си помислиш нещо, което я си мисля. Не мога да повярвам. Оче прича на малък питбул. Не знам, чай са. Къде ми е четката? Не, а тук те цапна по гъза. Оп, айди по главата. Ай по тумбака, мале то четката е по-голяма от нея. Добре. И трябва малко да си поиграем. Дай са. Турбо режим. Малко да побъркам тая котка да се позабавлява. Завили се свят. Опа! Стървах го. Чакай малко. Целта е да я видя, че се забавлява още малко и трябва. Майко, това е много досадно. За жалост са добавили май само лазера за забавление на котките. Не съм сигурен. Ела ти дам бисквитка, бе. Ще се измори май. Кучешка бисквитка, ама нищо, лапай там. Да има. Ай сега тичай пак. Дай я пия вода. Е, не е жадна. Е, това е жаждата. Мислиш си за бисквитка, нали ти дадох тук, що? Няма ти дам повече. Дай. Значи, тя е лоялна, срамежлива и обича да яде. Абе, тук всички животни обичат да ядат, бе. Какви са тия прасета? Да, този маняк трябва да ходи до туалетната. А, чай малко да го погара. Да му се вдигне щастието на Арчи. Е така. Котката нещо мялка, я чувам в далечината. Ай сега малко да потичаш. Донеси тука, донеси. А, така. Ай сега ще хвърля на пътя да те сгази нещо. Леле, помислих, че верно я хвърлих на пътя. Добре, че са направили невидими огради, за да не излиза топката. Така. Аз мисля да го изкъпя, че... Айде, не му е толкова ниска хигиената, ма все пак. Де е изкъпано за новия собственик. Опаля. Сега. Сложиме малко шампуанче, а така и в очите. Ай сега малко да те... Направим с балончета малко, айде. Оп. Той изчезна. Стара белия лебед. Белия кошмар. Така. И сега е време да те съсипем с вода. Опана. Е, гледай, стана като ново, като пластмасово е. Това малко не са го направили като хората, ама... Нищо да е. Така. И последното нещо да те изсушим. Къде ми се шуара? Опа. Гай са. Като нам ще го направим. Опа. Ай, готово, лапите, нека му следят мокри, че навън е топло. Като чисто нов е, трябва да купя нов шампуан, че този ми е на свършване. Ходи му се до туалетна. Е, айде де! И бисквитка му се яде. Ела да ти дам бисквитка. Тази ми е последната. А така. Хапвай. Какво друго искаш? Предполагам нищо. Отивай до туалетната. Ехо! Този нещо не е наред. То като твоето куче. Ау!
Виж ги какви са саламчета, чакай да ги взема. Ужас. Какви си ги пуснала, бе, Джинджър? Добре, котката е на 100% готова и е време да я изпратим. Ей, забравих да направя снимка. Не хубаво ще я изпращаме, ама на къде без фотосесия? Стой са. Ехо! Изтървах камерата. Стой! Не. Стой мирно! Стой, бе! Погледни насам. А, тъмън. Това е най-забавната снимка, която съм правил. Дайте да я сканираме. Опала. Камерата ще си я държа в мен. Така. Опа, айде да те залепим и тебе тука. Те тия на стената снимки изчезват, ама както и да е. Джинджър, правим... обява. Така, опала. Топ снимка бих казал. Пускаме обява. Трием всички останали. Ау, здравето му се засипва на Джинджър. Чай първо да видя какви неща харесва и какви не харесва. Лоялна и срамежлива. Без кучета и без котки. Добре. Лоялно, така, да видим дали има кучета и котки. Според мен се едното ще го има, ама да видим, надявам се не. Има и кучета, има и котки. Съжалявам, Джинджър, не е за тебе. Не харесва срамежливи. Е, нищо, де поне предпочита лоялни. Един плюс, един минус. А, няма кучета и няма котки, готово. Мачваме я. Време да я изпратим. Ела тука, маци. Ела, че ще се разболееш са. И трябва пак да дам пари за лекарства. То погледни, козината й опада. Газа й опешивява. Това от преди от коя реши, това е стана. Не. А, повръща! Видя ли, че повърна? Видях как изпръска. Майко мила. Поне се отървах от нея. Ау! Сега един минус. Оп, ето го. Чпе, доста добре. Окей. Имаме ли следваща звезда? Не. Предполагаме на 2000. А, ето я. Дигнахме следващата звезда. Така че, следващият път ще разширим това пространство и виждате още колко много неща трябва да направим. Та до тук ще приключваме с днешният клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.